Солис Светослав. Той е от 3 години педагог, 11 класа в момента. Двама с него ще направим изпълнение на солото. Thank you.
че ние малко сме изпреварили това време. По това е благодарение на най-вече на двете момичета, Савали и Вероника, които с тях работят вече четвърта година. И сме много напреднали. Сега ще покажем много предишко хора, което с Вероника дошли в тази черна година. С тях имаме репертуар, който даже и в националното радио влиза, и в други медии като изпълнение. Аз се надявам и като репертуар на оркестра, който сега правим, да ходим и на много други участия, които са извън града, даже извън страната. Мекишко, предишко. Thank you.
стилно и надявам се да продължаваме се така. Репетирали един известни концертиращи солисти в Америка преди години.
беше един от поводите да се захване с свиренето, да участва в конкурс Питвите. А тази година ще участва с тази пиеса, защото ще свирим на конкурса. Сега искам да представя един член, неизменен член на нашия състав, който се казва Ян, специално с акордеоне, но нейното преподавател е Майя Чикалска, естествено. Въпросът е в това, че той дойде да участва в нашия оркестър като приятел първо на Христо, на Боля, на Кирче, на останалите. И малко по малко научи партията да се провод на пианото, синтезатор, запали се и съвсем случайно решихме да направим едно
тази година направихме като учебен материал, но тя се оказа, че е много благодатна, тъй като това, което показва, това, което учат сега в момента, е материал, който за следващото година ще подготвяме за националния конкурс, дали Дико идет или някои другите. От сега се готвяме за там и от сега ще развиваме програма, която да бъде съпроводна на оркестри. Малко оркестри, малко училища изобщо в страната, изключвам музикалните училища, могат да си позволят съпроводна солисти, в който иде конкурс с оркестър.
всички нас да се приобщим заедно. Коя песен ще направим, Марианче? Thank you.
Много често виждам. Здравейте, аз съм Пламен Гергов. Днес кой писах на имейла си. Да. Няма се чел последния момент, но... Много ще се радвам да ви изкращам. Да направим една обговорка, примерно след 2 юни. Традиционно да се подготвим с деца, ще бъдем по-свободни и да направим, примерно, едно изпълнение някъде на вън, какво времето ще бъде, да може да се снима, да се отрази. Да, може да стане много. Айде, че така ще... Да, това нещо, което го правим, нали, е партия. Тук ще бъде някъде навън, като етнографски. Да, може да се измислим някъде. Да. Оставяме си вратичка след 2 юни. Да, да, да. И ще ви изпратим снимки. Чудесно. Аз съм го снимал така някакво видео за сега, но то е... Ако толкова ще обработи, може.